цели и за очакването нови колекции, които ще рано или късно ще се появят в България. Някои от тях благодарение на неговата дейност. Сега искам да поканя професор Светлана Банчина, за да се върнем отново към по-съвременната част от живата природа, въпреки че в по-мъртва пичия видиме. Минутки, ще се опитам да ви представя някои от основните моменти, свързани с ролята на хербарните колекции като база данни за флористичното разнообразие, събиране, обработка, съхранение на образците, което е център на днешната кръгла маса. Какво представляват хербарните колекции? Повечето от нас знаят, това е място за съхранение на колекции от изсушени растителни образци, които са подредени в достъпна система и се използват с цел научни или научно-приложни изследвания. Терминът хербариум е използван за първи път от Тойнефорд през 1700 година, като Линей също възприема този термин и го използва именно в този контекст за обозначаване на колекции от изсушени растителни образци. А хербариумите в тази връзка са центровете, където се извършват таксономични изследвания и са важни източници на данни, използвани в много свързани с растенията науки. Освен това, нужно е да отбележим, че в хербариумите на практика се съхраняват ДНК-та на растенията, които се съхраняват, които са в самите колекции. Беше, може би, отбелязано, че има различни начини на финансиране. Това са от национални или местни власти, могат да бъдат университетски хербариуми, разбира се, в изследователските организации. Понякога и частни лица също така могат да финансират създаването и поддържането на такива колекции, като в зависимост от начина на финансиране, разбира се, колекциите са различни по размер и това определя и техните основни функции. Само един слайд посветен на най-голямата колекция в България и една от най-значимите на Балканите. Това е хербариумът на Института по биоразнообразие и екосистемни изследвания, който е регистриран в индекс хербариум. Това е международна организация, в която се регистрират всички онези по-значими хербарни колекции, които съхраняват образците по определени международни стандарти. В хербариума са включени над 180 000 образци от всички растителни таксономични групи, с изключение на водорасли. Началото на тази колекция е поставено през 1919 година, т.е. вече има 100 годишна история от академик Иван Буреш под формата на хербариум и природонаучния музей на царските природонаучни институти. Като в последствие, когато е създаден Института по ботаника, хербариумът е преместен за по-добро съхранение там. В него са включени материали за над 450 нови за науката таксони. Беше споменато вече, че един от много важните моменти е обогатяването на колекциите, което също така беше отбелязано, че става по няколко начина. Разбира се, най-значимия начин е събиране на материали от терен чрез експедиции. Другите бяха отбелязани, че това са обмен на материали между различните институции, хербарни, също така дарения или закупуване при интерес. За събирането на материалите най-важно е, разбира се, да има подходящо оборудване, което освен уред, с който да бъдат изваждани хербарните образци, включва също така ножица, за да се отрязват по-твърдите части, разбира се, високо подходима кола, но може би най-важната част от оборудването е полевата папка с твърди обикновено дървени
страни, в която се подреждат веднага събраните от терен образци. Виждате на една от снимките, че още на терен, за да не се получи нежелано изменение в формата на отделните части на растението, те трябва да се притиснат още на терен и по такъв начин да се принесат вече в работните помещения на хербариума. След като са пренесени вече в хербариума, е необходимо да бъдат притиснати по правилен начин образците и изсушени. За целта използваме, предполагам всички от вас знаят, един от типовете преси, който е илюстриран на снимката, като целта е максимално растителните образци да бъдат много плоски. Общо взето да бъдат двуизмерни по възможност. Като разбира се, много важно е, за да бъде правилно постигнато изсушаването, периодически, в началото всеки ден, да се подменя обивателната хартия, която се поставя между образците, за да може тя да изтегля влагата и да не се получава увреждане на образците преди те да са се изсушили в идеален вид, в който могат да се съхраняват стотици години. Виждате и част от помощните материали, такива подивателни хартии, картони и така нататък. След като вече са правилно и добре изсушени хербарните образци, те подлежат на монтиране и подреждане. На първата снимка тук горе можете да видите един от първите начини за подреждане на хербарни изсушени, на хербарни образци, така наречените книги, хербарни книги, които представляват точно книга с дебели корици и почити листа, върху които са монтирани съответните образци. Но в днешно време образците се монтират върху стандартизирани картони с размери 28 на 43 см, които са от хартия с подходяща дебелина. Върху нея се монтират по-едрите образци по един или понякога части от растение се монтират върху един хербарен образец. И в тези случаи, когато даденото растение е по-голямо, е възможно един образец да се състои от две или три части, от два или три хербарни листа, на които са монтирани отделните елементи от растението. Те се пришиват с помощта на конец, по-дебелите им части, а по-тънките с помощта на хартиено тиксо, което обаче трябва да е специално от хартия, която е с неутрално pH. Освен това, в този момент се дава индивидуален номер на всеки един образец, който е в горния десен ъгъл на хербарния лист, можете да видите образеца. В долния десен ъгъл задължително се монтира етикет, той е стандартизиран за всяка институция и съдържа определена информация, а именно вида на съответното растение, ако има и вътре видова категория, т.е. ако определен до подвид или вариетет или форма, също се отбелязва. Задължително е да се отбележи мястото, на което е събран дадения образец. Като в последните години е много силно препоръчително да се поставят и географски координати или данни от UTM гридове. Задължително се отбелязва датата, на която е събран образеца и колектора, както и този, който определил самия образец. Хербарният материал може да съдържа и допълнителна информация. Например, в някои случаи може да се съдържат някакви характерни диагностични белези, които да са отбелязани, или пък самия протолог също така да се прикачи към хербарния материал. При дигитализацията на хербарните образци често се поставят цветни скали и линии, с които да ориентират за действителните цветове и размери на обектите. Също така в нашия хербариум дигитализираните образци се отбелязват с специален
печат, който виждате на избрания модел, който съм ви показала. Много важно, разбира се, е начинът, по който се съхраняват материалите, за да могат те да имат максимално дълъг живот. В хербариумите, хербарните образци се съхраняват до няколко, десетина до 20 в индивидуални хартиени папки, които от своя страна са поставени в картонни кутии, а те пък са подредени в специализирани шкафове, в случая метален шкаф, който много оптимално използва наличното пространство в нашия хербариум, който е разположен в три големи зали. Разбира се, много е важно каква температура на съхранение се поддържа в тези зали и влажността. Важно е, защото от условията, при които се съхраняват образците, зависи дали ще се развият вредители, които са най-големия вид за съхранението на хербарните материали, поради което се налага още при внасянето на новите материали в хербарната колекция, преди те да постъпят в депата за съхранение, да бъдат термично обработени, като се замразяват в фризери за 2 седмици, след което вече се изваждат и се вкарват на определените им места. Съществуват различни начини за подредба на хербарните образци в различните колекции, но най-разпространената система е тази на Деллаторе. През 1908 година е подготвена тази система и тя спазва системата на Енглер при подредбата си, което е може да се каже, някакъв начин в систематичен порядък. Като всяко семейство и всеки род имат свой уникален номер за целия свят, а вътре в рода видовете се подреждат по азбучен ред. Освен това, често се практикува вътре във всеки, в папки, в кутиите, където са отделните видове, образците да са подредени и на географски принцип. Т.е. такива, които са събрани в случая от България, да са в едни папки, а тези, които са с произход от други страни или континенти, съответно си имат своите папки. Това улеснява, разбира се, тяхното намиране. Информация за това, кои образци, къде се намират, е разположена върху кутиите и върху шкафовете и към момента в картотеки, които има във всяка една от залите на нашия хербариум. Смисълът, основният, разбира се, на всяка една колекция, освен да съхрани информацията за биологичното разнообразие на планетата, е, разбира се, да подпомага научните и научно-приложени изследвания, като в този случай учените трябва да имат определен достъп, който е регламентиран до тези колекции. Той може да бъде на място или да бъде чрез изпращане на материали на заем в дадена институция. Трябва да се отбележи, че задължително материали се изпращат само в надежни институции, държавни или може и частни, но да са такива, които са доста разпознаваеми. Частни лица не могат да получат материали от тези национални и регистрирани в Индийски хербариум материали в колекции, защото много е важен начинът, по който тези материали се съхраняват, след като бъдат преотстъпени на заем. Обикновено се практикува в рамките на около 6 месеца, до 6 месеца. Ако се наложи да бъде по-дълго от това отстъпване, допълнително се договарят срокове. Като показва ви едни от документите, с които тези образци пътуват. Там задължително се отбелязва, че материалите са само за научни изследвания, че нямат за задача да имат някаква комерциална цел, начина по който те трябва да се съхраняват, кога да се върнат.
и задължително, че институцията, която получава материалите, не може да ги преотстъпва на друга институция от свое име. А работата на място също се регламентира чрез правилник, който, с който всеки хербариум разполага. Следващия слайд е посветен на дигитализацията, но предвид това, че ще има специална кръгла маса върху тази много важна дейност в хербарните или изобщо в колекциите, която в последните, може би, 10-20 години вече е много актуална и набира скорост. Просто само съм маркирала за тази дейност, която предстои да се извърши и да се разгърне в нашите колекции, в частност в нашия хербариум, което ще доведе до по-доброто съхранение на материалите, в смисъл такъв, че когато не се налага задължително да се огледат белези, които не могат да се видят на снимката, то тогава по-малко ще има работа с всеки един образец и по-малко той ще има съприкосновение с средата, с физическо, с допир, може, ще бъде предпазено от начупване и така нататък. Освен това, достъпът до колекциите ще бъде много по-лесен, защото ще се изключи работата на място в някои определени случаи, разбира се. За значението на колекциите вече беше отбелязано. Те стоят в основата на всички таксономични и лингвистични проучвания в България и също и за други европейски страни, от които има депозирани материали в хербариумите в България. Те освен това са основата за авторитетната монографска поредица в Флора на Република България, която каталогизира холистичното разнообразие на страната, съхраняват се ваучерните образци, както вече беше отбелязано, на проведени изследвания в областта на таксономията, цитотаксономията, фитохимия, хемотаксономия, екология и други. Използват се и като сравнителен материал при определянето на растения. Те са основа за международно партньорство, участие в мащабни проекти и международни инициативи. Като разбира се, имат много важна роля и в международния обмен на материали, които се изразяват на определени групи растения от целия им ареал. Това беше от мен. Благодаря за вниманието.